Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Grohe. Това е ванна душ батерия от серията Grohe EuroSmart Cosmopolitan. Нарича се ванна душ, тъй като смесилят има и чучур. Това е смесъл с автоматичен превключвател. Виждате как изглежда самият модел. Ще го покажем от всички страни. Покритието е стандартното хром и нокс покритие, присъщо при производството на смесители. Един изключително масивен сместел. Специфичност при него е, че ръкохватката има и правоъгълна форма и обла, както и тази част от чучура, така че смесителят лесно да може да бъде съчетан с различни артикули в банята, които имат съответно правоъгълна или овална форма. Виждате отзаде как изглежда смесителя, отгоре ръкохватката. Производителят е поставил и своето лого тук в горния край. Ще се опитаме да фокусираме, да го видите добре. Ето, виждате. Посредством ръкохватката се задава силата на струята и температурата на водата, като тя първоначално потича от аератора на чучура, като при превключване на превключвателя с неговото повдигане, водната струя преминава към шлауха и съответно към ръчния душ. Към смесителя трябва да бъде поставен ръчен душ, независимо дали ще бъде на тръбно окачване, дали ще бъде с обикновен държач, за да може да бъде ползван по предназначение. Смесителят е комплектован с всичко необходимо. В комплекта има включени декоративни розетки. Един изключително приятен артикул, хубав като форма, като дизайн. Изключително масивен, тежък. Хубав сместител. Освен това, от серията се предлагат и сместели за мивка, за да може да бъде комплектован добре и да бъде направен цялостния дизайн на банята. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.